Аз като се обличам на първата река. Здравейте, изглеждате доста развеселен. Каква е следващата стъпка в живота сега? Какво да ви кажа? Днеска празненство, купони, пички, ученички, приятелки. Не знам, мисля да си почина 4-5 години. Ще живея при баща ми. Казиното, смисъл. Всеки път ми връзва, няма как да остана без пари като хора на казино. Стига го родова тобон. Вашите родители какво мислят за това, с какво искате да се занимавате в бъдеще? Нищо не мислят, ние с баща ми заедно ходим, имаме си бонуси, сега ходим за томболата. Писал, баща ми се гордее с мен, особено като фанах 5 звезди. Малък лъв, че съм, какъв проблема не знам. Какъв ви беше успехът в училище? Ми какво да ви кажа? Слаби ученици в живота са отличници. Няма значение оценките, това са просто цифри. Тук, както виждате, сега съм тук, завършил съм, като всички. Ще се накъркам, ще повръщам, ще чухам. Какво научихте в училище? Сварка да игра, покер. Добре, благодаря ви много за това интервю. Супер пропаднало поколение. Пият тук рекви балони, дрогират се, фуе с наркомани. Аз направо не мога повярвам. Оле, това е сина ми. Браво, мой топче, завърши 12-ти клас. Браво. Е, баща ми! Браво, мой топче, моята хорос. Здравейте, господине, вие какво търсите тук? Аз съм тук, на сина ми на изпращане съм тук. Гордеете ли се с него? Какво да ви кажа, пия съм от обед, първо тръпка в живота, майка му да го беше изфърлила умивката по-добре. Тук дявай отзаде с хората, какво да ви кажа друго, той е просто е добър човек като баща си. Как мислите, че ще приключи вечерта днес? Та вечер ще приключи, той, аз съм обещал, ако завърши с поне тройка 12-ти клас, съм обещал две платени тази вечер и да ударим истерията. Мислите ли, че всичко ще е наред, нали, в такива времена живеем, че не може да сте спокойни къде е детето ви през нощта? Аз много добре знам къде е детето ви, ой, мистерии. Те нас така ли като овците на мистерии, като ни вият оказират. С моят син. Добре, а вие знаете ли си на вие с какво ще се занимава? Какво ще работи? Имате ли някакъв план в живота? Имам план, аз съм го измислил, ще го взимам с мен на строежа на обекта, си бачкаме с него, с сина ми, даже тази, че ще го руча да взима наркотици, той ще го руча да взимам балони и всичко ще е уникално. Добре, господин, благодаря ви. Всичко хубаво. Да.